Не, малко, мъжки е. Ей, жабите на гърба си ви носят, ей! Ама паяците не е Малко ли е? Само на себе си убит. Да, да, и ясно. Но пък си извадих полука, пазва и дистанция. Да. Това е най-големия европейски вид жаба. Женските стават до 20 см. Тя просто не е пора. Значи, уверявам ти, защо казваш? Ня те пей. Тя трай. Няма да пиеш от тази бутилка. Аз съм и доил отровата на такава жаба. Виждате ли зад очите тия бобовидни подотини? Тя как се е хванала толкова здраво? Ами, мъжките имат мазоли на пръстите на първия крак. Добре, къде са половите органи сега? Как правят сношение? Отзад. Значи те са с външно оплождане. Женската снася яйцата, мъжкия в същото време синхронно освобождава сперма.